тук сме по един неприятен инцидент. Какво се е случило? Преди колко време? Има ли пострадали? Такива инциденти никой вероятно не е застрахован да не му се случи. Между 12:30 и 1 час е станало при паркиране, както е видно на автобуса. Имало е пътници на борда, никой не е пострадал от тях, нямат никакви наранявания. За щастие и по същото време не е имало и пътници или граждани вътре в самата чакалня, което е радостното. Самите щети в момента се остойностяват, видно е, че има някакви. За причини е рано да се говори. Онова, което аз знам от водача, това е една дама, че и е премаляло. Каква е причината за това неразположение от нейна страна, не е ясно. Нали? Предполагам, че медицински прегледи биха го установили. Технически е изгоден автобуса, направен е основен технически преглед, който е в рамките на срока. Преди пътя е извършен редовният технически преглед, тъй че от гледна точка на техническата изправност също не очакваме да излезе някаква причина за така случилия се инцидент. Там е главен, така. Автобус, по-международен.